Приятели, здравейте! Намирам се на международния маршрут Е6 в района на гръцките Родопи, където на височина около 1100 метра извървявам последните метри до красивия и според мнозина най-висок водопад в Родопите – Ливадица. Ще ви направя свидетели на цялостното преминаване на този последен пасаж, като, разбира се, ще ви разкажа с удоволствие нещата, които знам за този район. Освен че е много красив, той е сравнително трудно достъпен, но това не е попречило на хората в района да положат маркировка, и то читава, на подходящи места и, разбира се, напълно надежда за това човек. Ако малко има познание за ландшафта и района, в който се намира, спокойно да се ориентира и да стигне до водопада. Тук, на около 100 метра при самия водопад, реката се пресича по това мостче, за да може с една малка серпентина да се стигне приблизително тук, за да се види красотата на водопада от място, което е обособено като малка панорамна площадка, и да се види водопад Ливадитис в неговата пълна красота. Този мост миналата година, мисля, че не беше направен, т.е. имаше друг мост, който е по-стар. Ето, вижте, последващите прагове от водопада, самия водопад е скрит и там. И сега след видео. Тук ставаме си свидетели на снимки, защото наистина мястото е много, много красиво. Мястото е много красиво и наистина предлага възможност всеки да се докосне до това страхотно място в сърцето на наистина непознатите за нас Родопи. Защото районът, заключен северно от Ксанти и Драма, е сравнително непознат за нас заради тесните, но хубави пътища, планинският терен и, разбира се, много шофиране. Но пък аз с удоволствие ще ви предоставя тази емоция, защото в крайна сметка споделените изживявания са човешката на тортата. Аз вече виждам водопада, трябва да ви кажа, че е изумителен. Последни метри. Ще ви държа в така един вид съспенс, за да може да се насладите от първо лице на тази неподправена природна красота. Хубавата Букова гора, която е навсякъде по склоновете. Информационно трубо, пейка и е време за черешката на тортата. Водопадът Ливадитис. Невероятно съвършенство. Приятели, поздрави от мен и се насладете на тази страхотна, невероятна гледка.